Оста хора, аз съм Extreme Beginner Best. И днес ще играем на Drink Full Lasted Masters. Така. Ще започнем. Така, първото ниво. Така. Така на първо ниво, ако не го знаете. Така. О, его наше пич. Хоган! Тъпанай, подкриви лева! Алвари, подкриви лева! Ала ви тука, бе. Ала ви тука, бе, мъска. А, не. Идват от филма. Става, бе, пич. Без съм по-черен вас. Ще влезна вътре за пица. Май съм тука, бе, ще си взема стола. Аз съм най-силният човек на земята, бе. Су! Опа, чай. Су! Да играем на ушанка. Прав аз. Първият път рейджнах, докато се опита да просцъкам. Бати, бе. Бати, бе. Прите! Аре стига, бе. Хълко ще смачка всичките, бе. Какво прави тази кофа за буклук там, бе? Бе, какво правиш, бе? Не боя ли искаш да се оставя? Дори не разбрах как умря. What the fuck? Чай, бе. Мисля, че не се отключи другото ниво. Синка плей, алейте... What? Какво е това, бе? Това ще е готино. Искам го пробвам. Не. Това е бати тъпак. Кой е тука, бе? Бати много хлъзга. Су! Абе, су! Кой го удари? Nuts! Ла-ла-ла-ла-ла. Just wait, motherfucker. Snoop Dogg. Ла-ла-ла-ла. Су! Бати. Ще падна, бе. Кой иска да дойде при мене? Тука, бе. Лами тука, бе. Те смачкам, бе. Ей. Бай ти путата, бе. Готино, бе, има много трудно. Ама да видим второто ниво. Това. Су! Ще пръдна. Взими го, бе. Yes, бе. Да знаете, за да взимате неща, натискате просто синото копче. Не, първо се доближавате, докато това, което искате да вземете, светва зелено и натискате атаката. Синото копчето просто. Готово. Аз съм Джизъс. Аз съм Кунг-фу мастера, бе. Май съм. Май хити путката, бе. Ще кичираме, бе. Ще ступам двой. Вие там. Бъгнем контрола. Бъгнем и контрола. Какво стана, бе? Бате ме лето. What the fuck? What the fuck? Карай го новен пич. Не, чайте. Не. Значи ще бъде гей. Пънк. Добре, това е добро. Така, геймс. Графиката. Какво е това, бе? Нищо. Beautiful. Какво стана, бе? Нищо чувам, бе. Видим сега. Джастин Бибър, ето там. Хомър Симпсън. Here's Johnny. Су. Тука, бе. Тапак. Не. Аз успях в паркур. Бързо! Шок ли тъпата репа, бе, тъпак? Чай да вземем и другото. Аре, бързо! Отивай, бе! Отивай!
Та пак, отивай. Yes, бе. Да ми реша към репите ли искате, бе? Бати. Толкова ступах. Правда, много странна игра е. Много странно е направена. Няма да ми хвърлиш, бе. Ти съм носа ли, бе? Бати, си едно друго такова, бе, аз съм джиз. Ой, мамо! Това не знае, че го има в леглото. Как звучи? Те взема. Ами, убих единия ретар, трябва да убия и другия ретар. Ауди, бе. Ауди, бе. Бати, хол умъра, бе. Ти какво ще правя? Ще танцуват танго ли, бе? Това ще правите, бе? Ей, муму. Бати. Откъде се взе ти, бе, розов гей? Ще стачкам отбой, бе. То знаете, ще мога да играя и хорър игри. Бати, къде отиде? Например, Ice, например, или Jumpscare Late Night. Ще играя и хорър игри, бе. Няма само да играя страшни игри. Като например тая. С водите. Ауди, бе. Бати. What the fuck? Салто. Що да направи салто, бе? Кажи ми, бе. Аз съм най-пиян на света живота. Къде ми е алкохолчето? Алкохолчето ми. Къде ми, бе? Къде ми, бе? Къде ми е алкохолчето? Ми с алкохолчето. Алкохолчето ми. Сега да държи реверса алкохолчето. Аз съм вече, бе. Скъм ли тя погасти всичко, бик шишка? Маминито синчо. Ела тука, бе. Къде ми е алкохолчето? Юрджано си иска алкохолчето. Юрджано си иска алкохола. Дай си ми го. То си е мое. Не това, бе. Не искам пилона за жени. Абе искам си алкохолчето, бе. Не искам модерни мечове, бе. Това са най-силният алкохолик. Майсто... майка путката, бе. Не. Джорджано се завръща. Майка путката. Кунг фу цункай йой. Яш ми лазерния меч, бе. Чернилко. Йо. Гледай колко съм силен, бе. Рейдж носе. Рейдж спел. Чао, чао, бе. Гласо! И реплей, че даже има, бе. Така. Плея гей. Абе, чао, чао, бе. Аре, излизам от играта. Аут. Аут. Gazzi motor pinta tunka. Tunka. Tunkai hui. Не. Тапак. Ще хвърля букука, бе. Тапак. Мамка, мама, пак съм в затвора на Clash Royale. Си кача Джано. Ще почне ще бие. Джано.
Шу. Абе, чиба бе. Вижда, куче бира. А ти пиян ли си бе? Не си пиян. Какво стана тук бе? Какво стана по дяволите? Какво стана? Добре, оттам пускам затворена клаша реално. Аз съм господин Рачков. Къде хвърлил градката? Сега ще си взема една лимонадка. Приятно алкохолче. Бе, аз съм Джизаш. Аз съм Пънка Джорджано. Искам да взема путката. Абе, защо ми излиза? Не, дай ми я. Не, искам си я. Моя е. Моя бе космат хуй. Не е честно. Не. Тупам. Една яката. Джорджановска. Аз не съм натискал нищо. Нека ти стара, откъде ще вие бе? Затворници! Умрех. Но як умрех. Това ще е краят вече на тази игра. И харесате клипа, абонирайте се. И надявам се да ви е харесало. И чао от мен.